Здравейте, хора! Днес ще направим един влог на... Виждате къде? На лифта. На пътя към Рилските езера. И ще ходим на Рилските езера. Това е първия влог, който ще направя сега. След това ще има един и на Рилските езера. Та исках да ви покажа прекрасната гледка. Не съм сигурна колко точно се вижда, но щом ви казвам, че е прекрасна, значи е прекрасна. Лифта спря. Не е спрял. Тока спря. Засуи се. Клипът няма да е много дълъг. Само 40 минути. Не мога повече от 15. Видяхте ли? Тези хора могат да пътуват с лифт, а пътуват с джипове да си потрошат главите. Трябваше да снимаш и това с шофьор. Погледнете само. И тук мирише на борови иглички. Вижте шишарките, ако се виждат. Ето, видяхте ги. Много е красиво. Там има лилави цветя, както се вижда. Всичко е зеленина. Тези които са по-граждани, да не гледат този клип. Защото няма да им хареса много. Ние сме... Виждате онзи лифт там? Ние сме на толкова метра височина. Така, хора, това исках да ви покажа. Ако и сега Там долу има половинки. ще привършим влога. И довиждане!